Използвайте линка в описанието и код BISCATE за 3% отстъпка в KINGWI. Това помага на канала. И здравейте хора, започва едица на Zoom Deluxe. Нека започваме. Започваме с първата зона. Ето тук е показвам как си играе играта. Първите нива са много лесни. Обаче по-нататък става по-трудно. Между другото, утре пак ще не подготвя Clash Royale. Подготвя се ми интересни неща. Така, минаво. Само една секунда. Добре. Продължаваме второто ниво. Тегата не е нищо особено, обаче е много интересно, поне според мен. Виждате ми много пауъръпове, които ми помагат. Минах и това ниво. Не съобразих, че точката ще се върнат, но нищо. А тези монети не знам за какво са, но няма да искам да ги събирам, защото им трябва да... Защото може така да... Така ли да изгубя нивото. Обаче когато мога ще ги събирам. Пак казвам, не знам за какво служат. Така че ето една. Сега няма време да я събирам.
Така, сега идва последното ниво на първата зона. Обикновено последните нива са с две усети. Ето, две. Това е малко по-сложно. Точно пауза ми трябваше. Може да го фейлна, но нищо. Точно това се нужда. Чуто свърши от което това е. Съжалявам, че континуозерно съм концентриран в играта. Готово, минах първата зона. И продължаваме с втората. Вземе една монета.
Мина го. Това е малко по-сложно. Съжалявам за паузата. Няма време за говорене, има време за действие. Взе монетата, взех я вече. Това също е малко сложно. Тук
пари, защо пускат по два пъти? И амулет, но няма време да я взем. Също ще я взем. Сега да видим това ниво. Сега спавям добре. Съжалявам за паузата. Ще мине третата зона и това ще за този епизод. Thank you.
Пак е монета, но няма време да я взема. И възможност няма. Това си беше чистка смет. Това ще се лозничко вече. Това не е добре, това не е добре. Може и до флейл на нивото. Хайде, да дай ми жилто, за да махна това. Тук се получи добре. Това беше на коса. Yeah.
предпоследното ниво. Което вече наистина е сложно. Предпоследното ниво, третата зона. Не от играта. Добре, ще мине и последното ниво на третата зона и това ще за този епизод. Тук обаче е по друг начин, което ме притеснява. Това може наистина да го фейлам. Yeah.
От бъсна правя глупост, ако не забелязвате. Но ще мина нивото. Топчета свършат, така че... Това беше за малко. Да, бе, просто първото ми умрене в играта. Това е първият ми фейл. Това беше тупо. Отново посвърши топчетата. Обаче той се път няма рефейла, сигурен сте. Така, минах го. Обаче смятам да приключа този епизод, надявам се да ви харесал. Съжалявам за фейла, както и за лошия ми коментар, но това следващия епизод ще го правя. До скоро.